Нищо ще мисли. Точно така. Благодаря, честити мен ден, жив и здрав да си, нали? Да, много честици, да. Много честици. Значи това, което правя в момента, съм започнал преди 25 години. Дъщеря ми, за съжаление, се роди с аномалия на десния крак и нея съм учил поне 4-5 пъти да ходи. Тя има удължаване на 21 см крака, подбедрената коста няма въобще. И тогава започнахме. Тогава се сблъсках за първи път с тия проблеми. Но реално погледнато, с децата, както съм започнах на 15 март 2014 година. Сина ми беше на химиотерапия с едно момче, което също беше болен, и аз карах дъщеря му на рехабилитация. И тогава обещах, че когато се приберем в Русе, ще я вкарам в басейн и ще направим всичко възможно, за да се оправи. Слава Богу, детето сега в момента е добре. Станало е голямо момиче и да я видиш, не можеш да разбереш, че има нещо. От тогава започнах, после друго дете, то прието, четвърто и така. По декларация имам, може би, над 150-60 деца. Една жена с множествена склероза, която беше напълно обездвижена. За 2-3 седмици вече стъпва на крака и върви. А не можеше и 5 см да си мръдне ръката. От децата имаме много деца. Имаше едно детенце с квадрипареза, което нито ръцете, нито краката мърдаше. Първо започнахме криченцата, после ръчичките и постепенно накрая може да плува по 200 метра. Всеки един, който идва, който се носи детето, не е редовно. Говоря редовно, защото там е много голям проблем с родителите. Водят го басейна, детето стои една седмица, после или нямат време, или нещо такова. И стъпка по стъпка вече имаме медали. Много деца са добре. Аз съм майка на Кристиян Ненов, който се роди през 2007 с няколко вродени аномалии. Впоследствие, когато порасна, се оказва, че е и дете от аутистичния спектър. Когато беше мъничък, може би на 3-4 години, така като се поинтересувах какъв спорт, който има по-малко травми, да спортува, разбрах, че това е единствено плуването. При нормални треньори получих отказ и като пита човек, така разбрах за Скури, защото той помага на деца в спортното училище. И така той го прие. В началото, когато го занесох при Скури на басейна, той отказваше да влезе във водата. Но Скури го пое толкова с лекота, просто знаеше как да постъпи и как да го накара да влезе в басейна и това дори да му хареса. Научи го да плува и това вече придоби самочувствие за него. Помага му, когато придобие самочувствие, той после отпуска и да говори. Аз съм го нарекла втори баща на Крис. Защото действително трябва да имаш много голямо сърце. Аз виждам какво правя за моето дете, но аз съм му майка. А той прави за стотици деца. Всичко това безвъзмездно от сърце.
Сина ми преди да се разболее, защото за съжаление той почина от рак и това беше негова идея. Той искаше да направи басейн. И аз тогава реших да направя цял комплекс. Той сина ми почина януари месец 2014 година. И няма нищо по-хубаво от това един родител да осъществи мечтата на детето, което е загубил. От 2014 година, както започнах да ползвам басейна на спортното училище, тогава идваха много деца. Имаше часове, нямаше други клубове. А сега в момента сме 5 клуба, които работят на този малкия басейн и за нас просто няма часове. Сутрин имам от 8 часа започвам до 10 евентуално, след това имам един час, единствен час имам след обед, а децата учат сутрин. И за това имаме нужда, за да направим собствен басейн, за да има място, къде да плуват децата. Защото, за съжаление, такива деца ще има. На това място ще бъде изграден водно-рехабилитационният център за деца и възрастни в неравностойно положение. Това място беше към спортно училище, към общината по-точно. И в един разговор с кмета ми предложиха да го дадат, за да изградим водно-рехабилитационния център. И на този етап сме стигнали до там, че парцела, вече сме подписали договори, парцела ни е даден. Оттам нататък разчитаме на дарители, който с каквото може да помага, за да може да изградим самия комплекс. Прогноза мога да кажа около 3 милиона. Каузата на неговата фондация аз съм я взела така при сърце, защото ще остане нещо и след нас. Този център, като се построи, много деца имат нужда. Реших да се включа в каузата за построяването на този водно-рехабилитационен център, като единственото, с което мога към момента е, тъй като изработвам гипсови фигурки, средствата от продажбата на фигурките да са за изграждането на този воден рехабилитационен център на фондация Александър Русев. И по този начин си мисля, че малко или много бих могла да допринеса за набиране на средства. Не мисля, че даден човек трябва да му се случи нещо лошо, за да стане добър. Всеки един човек има в себе си някакво добро. И много хора си мислят, че ето той е добър, защото примерно сина му е починал, защото дъщеря му има такива проблеми. Не. Аз от дете, който ми е почукал на вратата и ме е потърсил за нещо, на един не съм отказал. Така че всеки човек в себе си има нещо така. Може да е далечно, но си и в него. Доброто не бяга.